Да бе, я дай ги гледай пуканки. Стари се да е. Идва нов ден. Няма ти харесва. Стига, дай пробваме, да е. Там ти няма ти Айде, харесва. бе, дай ги пробваме. Чакай да намеря някаква по-малка, бе. Кама бута срамо това, вече. А дай ги видя, Чакай малко, бе. Едно ми даде. Ами ти искаш само да ги пробваш, а не си казва, че искаш да ги ядеш. С карамел ли са? Чакай, бе, брат! Ще стане белязани по компреса. Покривай. Това малко хап, малко пънка. Чай малко само, че ми е пълно сега. That's what she said. Дай ми, бе. Дай ми, бе. Моля те, не да я посягаш. Що? Добре, дай ми. Сега. Ще ги броиш ли? Не. Колко са в плика? Джоуи, не дели храна! Joey doesn't share food. Те не свършват, верно. Виж как малък свършва, плик, брат. не свършва, брат. Малък плик, ма не свършва. И здравейте, YouTube! Ние сме Дули Бати, музикалния реактор на YouTube. Езо е! Ти хубаво откриям, аз открих тия пукани. Ай, Здравейте, батки и матки. Няма. Добре дошли на професионалната Те него. ли учил да не го ще пълно стане? Здравейте, бацки и мацки. 50 вече не знам колко хиляди на брой. Благодаря на теб и на теб, че сте натиснали по това subscribe и ви знаем почти поименно. Така, А на тези, които още не сте subscribe-нали, не се притесняйте, натиснете бутона subscribe и увеличете бройката в нашия прекрасен квартал. Мога да спре гям, много се карамелни. Чакай, да ще реагираме. Най-вероятно сте видели на какво ще реагираме. Не мога да спре гям, много се карамелизирани. Какво казах смешно пъти? Така, днес ще реагираме на Прея. На Прея ни казах, че е пуснала брутална песен, това трябва да стане много голям хит. 255 хиляди гледане. 2 седмици. Отдолу какво пише мати? Бързо искам да знам. Музика Алекс Паркър и Прея. Текст Прея, аранжимент Алекс Паркър и Прея, микс и мастер Алекс Паркър. Пускаме Прейка да видим какво прави, мали, преодавно не е привод. Мога да си лише тук, преди да си пуснем, защото искам да му го чуя за Да чуем, да чувам! Пускам! Дай му го! Как бъде знак това? Я върни. Фолклорен напев. Магия, брат. Ти му каза, елай той дойде. Дай, come on! Има немало да става, наша мама се не дава, намекнана е почти. Значи, почнахме с фолклорен мотив, влязахме в R&B, от R&B пак отивахме на фолклорен мотив и накрая влязахме в регетон. Нямаше ли минимал хаос дори? Не. Добре, аз пробвах. Опитам. Можеш и да съм го фанал. Почти ти се получи. Гледай се. Това не е ли Скрилес? Гледай се. Не, това ми е малко Major Lazer. Това много ме кефи, човек. Това много ме кефи, казвам. Всичко друго си, но не истински. Не погледнеш към себе си. Ролята смени, мене забрави. Стига ми, не вярвам в измислици. Браво, бе. Имаш си представи за жена, тя не съществува. Аз съм толкова много неща, твоята глава изпухна.
Точно ти избухва глас. Дай! Има немало да става, наша мама се не дава, намигнала е пожара, вода не я гаси. Убива ги човек. Тук жените ще има. И ги показва супер много различни жени се едно, разбира, нали? Това има предвид. Супер много моми, дет не се дават. Много добре, бе. Кой го измислил това, бе, човек? Това е много добро. И клипа беше много... Клипа беше много странен. искам Мен ти ми кажа- беше странен. Чакай са. Първо мене клипа много му обърка, защото нон-стоп, това дето казваш, различни моми. Да, или и то шантри много. Но- Той на едната но- и расте си... До някъде ми беше твърде Храсна шантри. лицето, брат ти. Да, видео продъкшн, прея, брат. Прея ги измислила и златина и са... Special Productions. Да, Браво. добре. За текста, брат. И за фоловете. На тъпа искам да се обърна към вас. Брат, прея ви служи в джоба с 4 леда. Гледай само. Ти виж как го казваш, гледай сега. За това говорим, разбирате ли му? Като искаш да ти е интересно, като искаш да е флоу, като искаш да е генгстър, той си кажеш как стана това, как го направи, брат. Така се прави. Браво, прека. Браво. Наистина, това е пак поредното яко, между другото, последното, на което и реагирахме, пак беше брутално с Вирго. Все още ми е една от най-топ песните, много обичам да си ги пускам. Така че, пичаги, ако не следвате Прея, искате да се научите нещо или искате да слушате хубава музика, следвайте Прея. Тя е толкова различна всеки път, че не мога да я фанеш. Това е артист, който да си го направи за кеф върто, идва и го прави пръската и се замина. Браво. Браво, Прейка! Браво! Ей, това много добро е, човек. Това много добро. Нали? Хаджи каза, че е яка тази песен. Хаджи каза! Ако си мислите вие и смятате, че Мати е хейтер, не сте виждали Хаджи. Само да ви кажа, от време на време ходя на опресителни курсове при Хаджи. И то всеки път, като снимаме. Хаджи. Мастер-клас по хейт. Хаджи, бейби. Моля ви се отдолу в коментарите да пишете. Искам Х да напишете. Нищо друго. Х. Той ще разбере. Хвала Хаджи. Или веката. Два пъти. Х. Хвала Хаджи. И то. Аре, бе, човек, аз ти мога повече. Оу. DJ Мати, come on! О, да! Точно така. Това е вайба. Езе, това е вайба. Да, два пъти. DJ Мати. Аз затова ти казах, че е Major Lazer. На Major Lazer ли ином? Някакво остане. Тази песен Някакво остане. е от всякъде, разбирате. Какво да разделиме? На текст ли да разделиме? Мастерпис им казваме на тия. Всъщност това е точно, абсолютно от всякъде. Виж, бит си е бит. Текст не е просто да е текст, виж там да има нещо да кажеш. Тук става просто за текст, сложен между тоновете. Вода, не я гаси. Вода, не я гаси. Много добре. Това беше. Аз, ако искате да разберете как се видим режим, пишете. Пишете, бай. Погледнете отдолу. Ако искате да бъдете част от нашата DJ Академия с DJ Тео, DJ Lab, долна черта, BG, можете да влезете там и да се информирате. Да Ако имате въпроси, може да се свържете с нас. Ще го оставим отдолу. С мен и DJ Тео. Ако искате да имате едно незабравимо лято, моля ви, отидете към Арапя. Там има един бар. Там ще ви чакам. Също се само един бар. Така че отидете на Арапя и намерете единствения бар. Не, Защото, Дули, ще ви посрещна с най-широката усмивка, която може да се случи. С мен може да се видите това лято всяка божа седмица до края на август месец в бар Маракеш, Бургас. Маракеш, бе, брат! Там ще има дърти кеш, бате, в Маракеш, ако искаш. Сега нещо ще направя. Не. Ще пусна песента и ако не тръгне на колоната, ще им бие и шамар. Чакай малко. Чакай се. Слушай са. Ако не си удара на мен, шамар. Няма го направя това. Ти си хапна малко пуканки и съм тари. Батле. Да ми беше ударил шамар, ще му взимаш пуканките. Да, пускай. И гледай.